какво ста хора, аз съм DJ Angel BG и днес ще играем YouTubers Live. Ще започна нова поредица на тази игра. И така, нека да си изберем героя. Къде ще отива да бе? Да видим. Не е важно так. Не знам. Не мога да реша как да го облека. Според мен... без шапка. Да, може би така. Очила... така. Прическата ще му направя... Аз така. Да, така е много добре. Добре, да го оставим така. Или, ето, добре, ще го оставим така. И сега, Суперстар. Общо взето само прическата и очилата и обувките съм променил. Гейминг. Юсър. Така. А канала ми ще бъде... както ми е ченала в YouTube. Така. Окей, съжалявам за прекъсването, отново съм тук, вече сме в играта и съжалявам ако леко лагва, но добре. Така, има 8 нови карти. Hello. Funny comments. Off-topic comments. Wave goodbye. И Models look. Още една. Happy Expiration. Още една? Singing comment. Добре. Нека да направим едно видео на играта, която има Gaming Start. Само да кажа, че преди да започна тази поредица или това видео, аз играх играта с в друг профил. Не е друг профил, а просто на друг свят, който ми е доста развит до сега. И не е чак кой знае много колко, но пак и не е отграл от много време и реших да направя една поредица. Та да. Първата игра ще я кажем, как да се казва? Ще се казва... Epic. Не, Epic. Да, само Epic. Да седнем да запишем.
Така. Ще сложим funny comment. Тук ще сложим също funny comment. Малко странно видео, но сега трябва да го обработим. Така според мен е по-добре и тук ще сложим всъщност обратно. Title и Safari Focus. Да го ренднем и после ще трябва да го качим. Да виж видео. Сега ще се рендърва и ще се качва. В това време аз ще отида да уча. Видеото се качва. Какво стана? Back to school. Добре, ще легна да спя. След това ще ям. Ще проверя коментарите. И ще направя ново видео. Ачивменти. Виждам, че се качило. Имам 5 абоната, 25 вюра. Ще отида да хапна. После ще получа още малко и тогава ще направя ново видео. Така, сега ще учи. И на achievement. Сега ще запиша още едно видео на игра. Не, ще си купя нова игра и ще запиша видео на новата игра. Защото имам пари. Ще си купя... Ще си купя тази игра, защото има повече рейтинг. Ще изчакам да пристигне и ще заснема видео на... Ето я. Сега чуздейм. Ето я. Геймплей старт видео. New game for или very good. Very good. Добре. Next. Сега. Тук ще се... Леле. Сериозно ли? Не, всъщност ще го направя на 6 и тогава ще заснема на ново видеото. Айде спи де! Сега ще ям и дано да ми се напълни
Горе да добавя ще енергия. О! Yes, добре. Сега, не. Нова. Ще запишем ново видео. Майката се кара. Няма нищо. Как беше заглавието? Very good results. Така беше. Абе, майко, се карай, бе. Вижте се как ми проваля видеото. Това сериозно, бе. Сега ако не ми даде за две... Yes! Не съвпада, но няма нищо. Важното е, че ще има някакво видео. Добре, ред. Губя сабскрайбъри. Няма да губя сабскрайбъри, защото рекордвам много видео. По-ближ видео. Добре бе, майко, ще уча. Няма страшно. Да. После ще трябва да ходи да работя, за да печеля пари. И по-нататък ще се премести в друг апартамент. Ще отида да работя. 30 лева. 30 долара. Не, защо има 2 дизлайка на това видео? Там да не е заради едитинга. Съм заради едитинга. Надявам се да не ме чувате много зле. И върнаха се 100 долара. По-нататък ще ми дават безплатни игри, за да снимам и да им кача видеота на други хора. Още не съм свикнал да бъркам бутоните, но няма нищо. Та сега ще поспя. После ще получа. После ще ям. После пак ще поспя. И после ще заснема видео. За да може да имам максимум точки за видеото. Пак ще заснема това. На тази игра и... Level up! И се включих. Добре. Achievement. Айде. Има да слягаш. И сега да правиш видео. Ще го кръстим.
the best of battles. Мисля, че това е добре. Не знам защо, но когато снимам, подкарвам играта с 11-12 FPS, но важното е, че не ми лагва и така. Funny comments. И тук ще сложа опит comments. Ето така става перфектното видео. Перфектно. Така. Сега. Скип. Това е видео. Отива да работя за 30 лева. Интересно ми е кога ще мога да се пренеса да живея в другата къща. И ще играя по тази стратегия, когато съм играл и сега ще мога да играя. Играта от когато се инсталирах. И да. Ами легна да спа. После ще отида да ям. Ще запиша видео на старата игра. И после ще уча. Това е мацка тук. Achievement. Дигаме сабскрайбъри, което е много добре. Окей, нещо много повече. The new activity is here. No. Не, без не. Само the new episode is here. Аре, искам да видя бъдя. Тук ще сложим така. И тук хепи. Окей, next. Ето така. Страхотното видео. Добре. Става. Скип. Поближи видео. Майче, пак ли ще се кара на майче? А сега ще стъля. Ох, компютъра ми се развали. Леле, 19 трябва да съм направил епизод на тази игра, която ме да научи. Хайде, бе.
Нещо стана с тази игра. Това нещо не ми харесва. Добре. Благодаря и... Евгений, трябва да направим бързо видеото. Бързо. Дай там. Да. Компютъра работи. Айде сега вече може. Не. Не шепим. Глед видео. Дай бързо. 19. Правя видеото и после отивам да уча. Там singing comments. И сега да видим какво се получи. Много лошо. Еми не е най-доброто видео, но... Така може, така е. Upgrading. Я да погледна с календара. Ще отида да получа. После ще пя. И пак ще уча. Yes, момичето плачи. Приятели, добре. Не знам какво направих току-що, но... Значи трябва да си купим нещо. Ще си купя един вентилатор. Едно такова, един вентилатор, едно кошче. Нещо друго. Ще си купя... И ето. Hello, do you like Open. Кошчето за буклук. И вентилатор. Ето трябва да бъде тук. Ето. Но включи две нови карти и лево на... на карта на нещо.
Добре. Ще запиша още една вода. На ето тази игличка. Как да бъде заглавието? I'm not ready. Use that as a slide for attack on the level. No was sure. Sorry. Challenge. Everything. Next. No. Oh. I'll discuss too with this. Когато се преместя в другата квартира, тогава ще започна да работя много, но преди това трябва да вдигна сабскрайбъри, за да може и да паднат около 2-3 хиляди сабскрайбъра, после да мога да си ги върна. Да. За да може да правя апгрейдите по-наведнъж. Значи, пак се караше. Тъди. И ще им дам и такъв бъде. Ще поспи, ще яде. Може да запишем видео. Отново. На новата игричка. Ще първо ядеш, после ще учиш. Добре, това ще бъде всичко за този клип. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, ударете един лайк, харесайте Facebook страницата ми, абонирайте се за моя канал и
Чао.